присъствието. Така или иначе, от новият полусезон, който не съвсем полусезон, обещавам, нали, тези конференции да се правят по-често, за да не ходят само слухови с пространство, които много, голяма част от нещата не са верни, което пък създава напрежение в клуба. Така че няма да ви държим в невидение. Значи, както знаете, Димитър Димитров Херо, реално от август месец, така иначе, помага на клуба и с селекция, и с неговия дългогодишен треньорски опит, за което искам да му благодаря, като това нещо го е правил напълно безплатно. Така че, все пак, ви видите промяната, да кажем, от тогава, когато беше Васко, който също, в крайна сметка, си намери правилното място в Дисциплинарната школа. При идването на Тошко, значи ние мога да кажа, че нямахме лош матч, може би с изключение на последния. Там нещо много си повярвахме и не знам защо. Но така иначе, от първия матч, който беше с Локо София, показахме една много добра игра. Нали, Локо София беше първия матч? Да. И сега ви гледали сте, знаете, що паднахме. Значи надиграхме ги тотално и тези неща, да имаме само 8 точки, няма да говоря за съди, но така иначе първоначално имахме много сериозно рязане. Да не кажа на всички матчи, може би първият матч, който беше окей, беше матча с Черно море, оттам не можем да кажем нищо за Славия също матча, който беше с Левски и последният всъщност, който беше с Пирин Благоевград. Така че явно там са започнали да ме уважават малко да гледат с по-друго око към нас, тъй като определено нещата ни бяха окей за нас по повод на реално съдихи и както да е. Така че Хера ще представи треньорски екип. Значи, реално цялата власт е в него. Пак казвам, както и от август месец, винаги сме се съветвали за селекция. Той е предлагал кого, какво, как, за което действително благодаря. И пак казвам, направил го е напълно безплатно. Викам го тук, един от нас, аз съм честно. Не един, сигурно дотина. Здравейте на всички. Основна цел, дългото очакване момент, да оповестим датата и да приветстваме Хера с добре дошъл, да дадем информация как за напред ще работи клуба, за промените, които навсякъде в медийното пространство се чуват, да дадем по-конкретна яснота относно предстоящите лагери, малко информация за селекция, как ще се работи с школа, с новите треньори и както господин Николов каза, това начало с тази пресконференция ще се случва, целта е да се случва системно през седмица две, за да може да бъдете осведомени от първо изключените за предстоящите събития. И аз ще се включвам да кажа две приказки. Много неща наистина се изписаха, много се говори. Кое е истина, кое е наистина, винаги казвам, че огледалото на всяка една институция на нейния сайт, така че всичко това, което е възможно, това е истината, всичко друго е само плод на нечии фантазии. Господин Димитров, заповядайте вие да кажете първо как се чувствате във Варна, доста време вече сте тук. Благодаря, добре се чувствам. Ако трябва да се представям... Няма нужда. Добре. Причината за да дойда тук е, това са виновниците, които стоят от ляво дясно от мене. Те са хората, които така, ме спечелиха най-вече с отношението си към клуба. А и това, че смятам, че отбора на Спартак като история, като традиции, като имидж, града като Варна заслужава да има такъв отбор. Силно съм впечатлен от поведението на феновете в мачовете, които съм гледал, както тук, така и навънка по телевизията. Това са нещата, които ме накараха да се хвана и да помагам на този. Имаше причини, които не можех да дойда по-рано. Те ги знаят на различните причини, не искам да ги коментирам. Но обещах и си спомнях естествено задълженията.
т.е. обещанието, на задължение на самия му. Знам, че се хващам в много тежък труден момент. Реално ние сме на 7 точки под чертата за спасение. Обещавам, че ще работим изключително сериозно, отговорно, за да спасим отбора на Спартак, за да не е в това състояние. Надявам се, че ще го направим. Трудно ще бъде, но се надявам, че ще го изправим. По отношение на селекцията, това, което най-много предполагам ви интересува, работим в този аспект. Но аз предпочитам, когато имаме нещо сигурно, когато имаме договорно подписано, тогава да го съобщаваме, защото в пространството ви дават изключително много имена и слухови, какви ли не футболисти докарахме тук. Така че, когато нещо има на 100% сигурно, вие ще го знаете първи. Друго, ако имате някакви въпроси, по щаба, няма да места абсолютно нищо, с изключение добавям Георги Чирипов към моя щаб. Човек, с който аз съм работил дълго време, който имам 100% доверие. А това в съвременния спорт и футбол е много важно нещо. Виждал съм и предателство, виждал съм други неща. Затова този човек държах много да бъде в моя щаб и той ще бъде от началото на годината. Тоест Чирипов и Киселишко помощници, така да разбирам. Да, да. Състава кардинално ли ще бъде променен с много нови допълнения или само ще добавите няколко към наличното? Не знам как по-дипломатично да ви отговоря на този въпрос. Ще трябва доста сериозна селекция, ако трябва да бъдем честни, но аз съм пределно ясно, че тази селекция не може да стане с един трансферен прозорец, както и особено зимата. През зимата е много трудно да се намерят така нужните футболисти. Естествено, че всичко се увредявам с финансовата политика на клуба, т.е. с параметрите, които възможно да се дават на футболисти, но наистина ще ни трябва да доста силна селекция допълнителна, която да повишим нивото и класата на нашия отбор. Какъв Спартак виждате в момента? На всички мачове сте били тук. Какво определяте като професионалист? Какво му липсва? Къде сме добри? Къде нещата не са добре? Най-вече му липсва качествената селекция, ако трябва да бъде честен. Не искам да обвинявам и да виждам наличния потенциал, който е в момента, но на Спартак трябват футболисти в почти всички позиции, които да дигнат класата и нивото на този отбор, защото сметам, че Спартак трябва да играе малко по-различен футбол. Но това, което играеше до сега от идването на Тошко Киселичков, това го преценям като правилно, защото, пак казвам, човек трябва да се съобразява с това, което има в момента. Всеки треньор иска да играе като Манчестър Сити, предполагам, много така водещи отбори, но трябва да се съобразява с нужния потенциал и да намери баланса в състава. Така че аз се считам отбора на Спартак да играе много по-различен футбол, много по-офанзивен, но това зависи, разбира се, от потенциала и селекцията, която трябва да направим сега. Вие не сте привърженик много на привличане на чужди футболисти, така доколкото знам, и изповядвате повече идея за български, за подрастващи, за добри, качествени българи. Ами вижте, аз предполагам, че всеки треньор предпочита да работи с български футболисти, но друг е въпросът дали ги има тези хора и дали ще свършат работа. Тогава, когато не можеш да намериш нужното качество и ниво, ти се обръщаш вече към външния пазар. При нас ще има и от вътрешния пазар, и от външния пазар. Това, което се опитваме и което водим разговори. Пак казвам, за да повишим класата и нивото на нашия отбор. Това е основното. Докато ги нямаше няколко футболисти в този период, който се очакваше да хванете Спартак, бяха привлечени. Имате ли пръст в трансфера на някой от тях? И това не разбирате какво визира. Да, имам ли пръст, разбира се. Това е разговарено, говорено и могнах в някакво отношение, но това беше съвсем нормално. Аз имах някакъв така морален ангажимент от август месец да помагам с това, което мога. Извън този молдовец, който беше обявен, може би като така първо попълнение последните дни, можете ли да кажете още едно име в момента, което почти на 99% да е сигурно или ще го запазите в тази? Не, искам на 100% да е сигурно, тогава ще го кажа. На 99% не бих, защото в футбола знам, че този 1% е много голям, понякога си къса днишката някакъв квитет. Така че предпочитам на 100%. Какво искате да постигнете по цяло Спартак? Да останем сега по лета, всички знаете какво ще. Това е най-важното нещо. Вие сте максималист, доколкото да познавам. Основната ви цел във Варна, това е дирескът, че оставите това, защото не може да кажа на дъм. Стъпка по стъпка да вървим първо. Първото, основното трябва да останем, защото, пак ви казвам, ние сме минус 7 точки в момента от чертата за оставане.
и ще ни бъде доста трудно, защото така информацията, която имаме, нашите конкуренти също надграждат, също усилват своя състав и няма да бъде в никакъв случай лесно. А пък останем ли, не искам да дам така силни думи, но сметам, че нашия отбор ще бъде доста различно от това, което е в момента. В добрия смисъл на думата. Говорите спрямо отборите пред вас на Хайдук 5-6. Да, да, да. Това е предвид, че нашия отбор ще видим в друго лице. За клубната база помни се така като цяло, макар че е нова, доизгражда се, правят се неща. Не виждам добри неща направени. Аз се запознах и с тренировъчния терен, видях го и там. Изкуствените игрища, смятам, че е направено доста добро нещо за, каза, както за мъжки отбор, така и за школата. Господин Попов каза, че имате цялата власт. Това означава, че вие избирате кой да дойде, цялата селекция вие правите. Така ли? Аз където съм работил, винаги било така. Аз не си спомням клуб, където да не е било така. Това е било едно от моите условия. И там, където примерно не се е постигнал, аз съм си тръгвал, не съм оставал да работя. Но естествено, че тази селекция, която ще се прави, тя е съобразена с някакви параметри финансови. Да, аз искам да взема футболиста Хикс, но не влиза в нашите възможности финансови. Така че опитвам се всичко, което е в нашите параметри да влезе. Няколко думи по зимната подготовка. Ами, събираме се на 4-ти, до 18-ти ще бъдем тук на местно ниво, след което ще летим до Анталия за 2 седмици, там ще проведем около 4 контролни срещи, като преди това ще имаме 2 тук в България, в Варна. Връщаме се и си готвим за първия матч шампионатен, който не знам точно кога ще започне първи срок, точно дата не мога да кажа още, но някъде около 10-11 февраля там ще започне. Бъдат ли освободени доста футболисти? Или това ще бъде съобразено с това колко ще успеете да вземете от тези, които искате да ви помогнат за оставането на парка в Хайдук? Да, може би това е по-правен отговор. Ще съобразяваме с това, какво ще вземем, защото не винаги това, което искаме да го вземем, ще получи, разбира се. Има някакво разминаване, но основно ще търсим хора в почти всички позиции на сега. Това означава ли, че с сегашната селекция надолу не се получи качествена нова Спартак и обретно следващия? Не съм казал такова нещо, но ще бъде изключително трудно и тежко. На база това, че двамата собственици инвестират много в инфраструктурата, то се вижда. Съответно са изградени и нови тренировъчни терени. Те явно показват, че искат да се обръщат внимание на детско-юношеската школа. Ами въпросът ми към вас е, ще давате ли възможности на млади, защото е много деликатна ситуацията тук, предвид факта, че е ясно, че трябва да има много опит, за да остане отбора в елита. Ще давате ли пъти на някои млади момчета, които така засвидетелстват вашето доверие от школата? Естествено, че ще давам, пак аз на тези 6 месеца едва ли това нещо ще се случи, трябва да бъде честен откровене. Защото наша цел всеки един мач ще бъде финал. И аз и трябва да бъдат хора, които бъдат максимално готови, подготвили за такива сблъсъци. Трудно може да разчиташ на някакъв филм, че във за период, за да ти изкара мач и да бъде така на ниво. Така че на тях ще бъде така приоритета, вниманието ще бъде насочено, след като свършим основната цел сега. Към двамата собственици, когато поканихте Димитър Димитров Керо, го направихте с ясното съзнание, че го искате първо да спаси отбора, а след това да мислите в дългосрочен план или имате проект, който следвате и го привличате с идеята той да остане по-дълго и да изгради вече само отбора, който иска, защото той в крайна сметка в този малък трансферен прозорец е ясно, че няма как да свърши чудеса и ще му трябва доста повече време, за да покаже отбора това, което той иска да вижда. Определено сме тръгнали на дълго. Най-малко това, което виждате, че са прави, то инвестират. Милиони, реално, всички игрища, осветлени и така нататък. Това показва, че няма как да направим, а реално с Херо сме се разбрали, така не въобще да вървим на теж и да бъдем. Общо взето в нито един момент ние не сме показвали, че имаме краткосрочно намерение. И всичко, което се прави е с някаква ясна и дълга стратегия. Развитието на детско-юношеска школа, реализирането на футболистите от там, то е заложено и е споделено на Херо още при първия ни разговор, в който сме се срещнали и запознали, концепцията му обясня. Той приветства, нали? Но естествено на дневен ред е основната цел, първият отбор, а именно
какво стане в АДФА. Господин Димитров, във вашите визитки решат доста имена на отбори, където сте оставили трайна следа. Ще греша ли, ако кажа, че Спартак е първият отбор, който е така на последно място, който поемате вие във вашата кариера, и вярвате ли, че ще успеете да го спасите? Има ли друг отбор, който сте поемали? И кой ви накара да го поемете? Значи, за да го поемете, значи вие вярвате, че можете да го спасите. Сега се замислях дали имал такъв отбор, но мисля, че не е имал такъв отбор. Това е първият отбор, който нали поемам на такова място. Ами да, разбира се, ако съм сметнал, че шансовете са нулеви, аз не бих се гласил и не искам да дължа хората, разбира се, най-вече това отношение. Шансове да има, това ще бъде тежко и трудно. А пък причината аз задълго тук казах, това са хората, които стоят отляво дясно от мен. Те са хората, които ми спечелих най-вече с отношението си. Аз съм така малко сантиментална личност и тези неща ги приемам така много при сърце. Това ме накара да се гласа. И аз от мен е последния въпрос. Винаги сте бил много емоционален, който се харесва на приложените на футбола. Говоря край страничната линия. Известно време ви нямаше тренировската професия. Липсах на съди. Да. Може би липсахте и на приложените на футбола. Променен ли ще излезе Димитър Димитров Херо през пролетта, точно в този смисъл? Или ще бъде абсолютно същия, на база това, че известно време не упражнявам професия? Съвсем честно ще ви кажа, трудно ще се промена. Ще върна малко лента назад, когато имах там един здравословен проблем, сериозен. Аз се лекувах в Австрия и професор, който ме лекуваше, казваше, че аз трябва да се откажа от професията. Тоест да няма такива емоции, такова напрежение и така нататък. Аз показах, че ако иска да му уби, по-скоро да веднага мога да го направя това нещо, като му откажа от футбола. А опитах се тогава, започнах малко по-далечно да ви кажа, че промених доста неща в живота си тогава, собствени си мир оглед, ако щеш идеи и така нататък, но емоциите не можах да ги променя. Ако трябва да бъда честен, опитвал съм се на мачовете, искал съм да бъда съвсем спокоен, да няма емоции, излишно напрежение, но като почне мача на третата минута, като видя някакви несправедливости и реагирам така много спонтанно и емоционално. Така че на седите ще ми го кажа, няма да се подиграят с Спартак, няма да го допуснам. Това нещо сега е. А кой ще стане световен шампион? Трудно ме да кажа, но имам така това фаворита на този Спартак, който се гледа. Това са Бразилия и Франция. Браво. Шалчето прилича на това на Черноморец. Синьо е. Да. Тире е фаниалката. Ще сваля. Успехи. Успехи.